И така, завете потребители на Ласенце до 9-9. Така. Сега в момента аз правя пълни глупости. Сега ще ви покажа какви резултати се получиха. С Арсенал снимахме 0-0. 1-0 с Андерланд, 1-0 срещу Фулъм. 4-1 бихме за Карлинг Къп Брентфорд. Това е най-така добрият резултат до тук. И победа с 3-0 над Queen's Park Rangers. Сега ще играем срещу Астън Вила. Аз горе-долу може да скажа, че открих кои нападатели ще са. Между другото взехме Смит, вратарят като втори. Иначе в матча от Карлин Къп, ето този пич пази, допусна един гол. Също така взехме и Гари Кехил, тъй като той искаше да се маха от Болтън. И аз му предложих оферта и го взехме. Смит го взехме за втори вариант. Иначе интересното е, че от началото на сезона изпитах доста нападатели. В смисъл на всички нападатели дадох възможност, но Георгиев и Шома и Мелби дадоха най-голям успех и затова сега са те нападателите ни титулярни. Иначе малко статистика да ви кажа, че от началото на сезона в всички турнири Кадун не е допуснал нито един гол. Във Висшата лига въобще. В Карлин Къп допуснахме един, но третият ни вратар бе на вратата. Сега Дефелсон. Центриран е Демба Баба, мисля, че бе това, да. Изкара в аут. Видяхте вратарят на Вила Шей Гиван. Хорнас Готиерес подава към Александър Коларов. Коларов владее. Също него е Алан Хътън. Коларов, капитанът ни, за който е защитник, играе срещу друг защитник в момента 1-1. Той подава към Георгиев. Георгиев към Мелби. Пак Георгиев. С доста пасове се случват. Последните голове с доста пасове ги вкарах. Делфонсо стреля Тим Карул спаси. С доста пасове точно пред наказателното поле ги вкарахме головете по принцип. Сега Амелби подаване към Диркаут, който добре се е включил, но не стана. Все пак атаката продължава. Георгиев подаване към Каут. Отново бе тръгнал Каут на скорост, но не остана паса. Ензогбия. Подаване към Алан Хътън. Той към Стилян Петров, капитанът на Астън Вила. Пас към Даран Бент. Колчини. Действа сега Александър Коларов. Подава към Тилте. Тилте връща към Коларов. Коларов подава към Георгиев. Георгиев подаване към Тилте. Малко. Не е толкова перфектна и сега фал срещу Тилте. Джонс ще го изпълни. Късо към Георгиев. Удар на Георгиев и какъв гол! 25-та минута на матча. Георгиев вкарва. Виждате как ще празнува радостта. Ето вижте отново. Джонс подаде и Георгиев с вътрешен фаут закопа вратарят Гиван. Резултатът е 1-0 срещу Астън Вила. Стилян Петров, Георгиев хубаво отне. Амелби към Георгиев. Георгиев към Амелби. И пак Георгиев. Тилте. Тилте стреля в аут. Тилте се опита да... В смисъл отправи удар като на Георгиев и се опита да вкара гол като на Георгиев, но не стана тук, извинете. Между другото не знам как го направих, натиснах десния shift и стана както и да е. Делф
тъч за домакините. Имам чувството, че като играем, не имам чувството и статистиката го показва. Като играем като гости, много по-добре се отсправям, отколкото като домакини. Не знам на какво се дължи тук да опит за удар без пенян. Аме оби към Георгиев. Ето сега опасна контратака на Георгиев, но бе изчистена топката. Не знам на какво се дължи това, че вкъщи не можем да не правим толкова добри мачове, колкото навън, като гости. Като гости просто смачкваме противника, ето виждате в момента. 60/40 владението на топката в наша полза, но сега възможност Тим Крул трябва да се намесва и се намеси. Тук грешка! Има засада. Грешка от Флинк Понг не можа да стигна до тази топка. Каут. Сега към Амалби. Той към Георгиев. Георгиев сбърка. Хътън. Ала Хътън към Делфонс. Ензогбия. Ензогбия, възможно за Ензогбия няма дуспа. Няма дуспа, естествено. Тук може би трябваше, но той не искаше дуспа всъщност. Ако искаше дуспа, трябваше да има жълт хътън за симулация. И начало на второ по време. Джейнс. Кларк към Конинс. Симпсън към Флинк Понг, който е доста незабележим този матч. Тилте. Отдаване към Георгиев. Ето сега възможност за Георгиев. Опита се да подаде. Опита се да подаде към Амалби, не успя. И сега Хътън. Подаване към Стилян Петров. Петров навлиза в половината на Нюкасъл. Тук грешка и това е какъв пропуск е Стилян Петров. Доста голяма наша грешка. Дефонесо излиза на него място Хески. Доста голяма наша грешка. Но имаме късмет просто. Не се разбраха защитниците с Карул. Амалби към Георгиев. Георгиев сега. Удар на Георгиев и доста голяма късмет. Доста голяма доза късмет имаше Шейгиван, че след спасяване, след намесата му, Флинк Понг тук добре се намеси, после ще довърша пак Георгиев. Удар на Георгиев този път Корнер. Доста голям късмет имаше Шейгиван, че след боксирането му се оцели в гредата топката. Сега тук, каква грешка? Амалби не можа да стреля колчини, после не можа нищо да направи. Вижте къде се върнал Георгиев да помага в защита. Даран Бент. И Флинк Понг владява, подава към Каут. Той подава към Амалби. Доста бързи подавания. Георгиев към Каут. Пак Георгиев и Шейгиван спасява. Доста добра атака. Делф излиза Гомес на негово място. Коладов центриране към Гари Кейхил. Не можа Кейхил да вкара топката в вратата. Стилян Петров. Хески. Не Хески, това извинете, Даран Бент към Джейнс. Сега възможно за Гомес, влезлия като резерва. Каут го изпусна, после никакви проблеми за вратаря, като Даран Бент дори го спъна, после каква грешка, но има засада. Нека да видим. Да. Имаше засада определено. На Даран Бент, последна смяна. Идвам влиза на мястото на Джейнс.
Сега Симпсън към Диркаут. Амоби към Георгиев. Сега възможно за Георгиев. Сбърка. Хътън. Хътън мисля, че е това. Пинг-понг подава към Коладов. Готиерес. Подава към Георгиев. Ето сега възможност за Георгиев. Фал няма срещу него. 80-та минута не сме извършили смени. След малко ще ги извършим. Типично по-български в 90-та минута. Идват сега възможност за нещо по-опасно. Хески достига до топката. Връща към Дембаба, удари какъв пропуск. Не към Баба, към Вент, прощавайте. И сега вижте какво ще правим в... Ще сме полченците на шипка. Пускаме се така. Ще правим и една смяна. Каут застава тук. И Финг-понг напуска терена на негово място Сантум. Така. Всъщност ще сме с още двама, с още един защитник. Само да направя формацията и продължаваме клипа. И така някаква система направих, виждате каква. Ето виждате как я направих. И трейлър ще го пуснем. Горе-долу с един защитник. С един човек пред шестимата. Тоест в момента сме с 7 защитника на терена. Така че ще се защитаваме и при удобни ситуации ще контратакуваме. Сега грешка. Ето такива грешки не трябва да стават. Ще се защитаваме за минималната победа. Сега Ензобия няма да стигне до тази топка. Георгиев към Емоби не стана. Сега Ирланд. Възможно за Бент и гол! В 90-та минута ни отбелязват гол. Със 7 защитника ни вкараха. Не можахме да запазим резултатът 1-1. Нивото между другото на трудност е професионално. И тук явно се очертава към равенство, да. Дори да сме с 7 защитника, да можахме да зарежим. Победата, както и да е. Такава... Само видим къде сме. Статистика... League Table... Ние сме трети. Което е хубаво. Ако бяхме си взели матч, щяхме да сме под Ман Сити втори. Както и да е. Пак е добре. Тук няма какво гледаме толкова много. Да ви покажа склада е под там. Георгиев вкачил един оверлей. Този пич също. И това са явно. Ето Луа. 20 годишният дясно крило. Пикачу, който сме го пуснали под наем. Това е за сега, очаквайте следващия епизод.